Делието, спирам до тук с тази тема. На този фон обаче, на фона на това недоволство, продължава нисходящия тренд на пазара на основните зърнени стоки и тази седмица отчитат, това отчитат тази седмица експертите на Софийската стокова борса. Затова и поканихме Васил Симов, който е главен изпълнителен директор на Софийската стокова борса, да погледнем какво се случва на световните пазари. Здравейте, господин Симов, винаги е удоволствие да ви виждам и всъщност да влизаме в детайлите, защото вие говорите с числа, не просто анализ. Точно така, здравейте. Наистина тази тенденция за повишено производство, количествата произведена продукция през тази година ще бъдат рекордни. И при пшеницата, и при царевицата, може би и при слънчогледа, но още рано да се говори за слънчогледа. Рекордни количества. Рекордни количества в световен мащаб. Това как се отразява? Ако трябва да направим лека връзка, без да ви вкарвам, разбира се, в този разговор с земеделските производители, нашите, които видяхме преди малко, как се отразява? Спад в цените, защото има огромен избор? И точно конкуренция? Така. Точно или? Така. Колкото е по-голямо предлагането на една стока, толкова повече цената пада. Лошото за всички производители, особено в България, е факта, че ние имаме и други трудности. Чух за съответните икономически така сътресения, които с държавата имат нашите зърнопроизводители. Но аз предполагам, че те ще се оправят тези търкания, които съществуват да. В момента, тъй като доста добре е регламентиран пазара по отношение на субсидии, по отношение на плащанията на декари и така нататък. Лошото за българските и не само българските производители е, че рекордните количества произведена продукция не в България, а в световен мащаб влияят на борсовите цени и те вървят надолу. През последните 4 години, от 21 година до сега, в момента борсите индикират възможно най-ниски котировки и при пшеницата, най-вече при царевицата, дори и при слънчогледа. Това се дължи на единствения фактор, който е чисто пазарен, по-голямата произведена продукция, която след като се наводни пазара има едни рекордни продажби, предложени за продажба количества стока, естествено цената пада надолу. Логично. Добре е за потребителите. Веднага има две страни, защото когато цените падат, може да се очаква, че някои стоки или ще поевтинеят, или поне няма да поскъпнат. Много се говори за хляба, всички тестени изделия, много се говори за олиото, тъй като слънчогледа е основната суровина за производство на слънчогледова оля. А пък, когато говорим за месо и месни продукти, мляко и млечни продукти, гледаме каква е цената на основната фуражна култура, това е царевицата. Добре, искате ли сега да влезем вече в числата, които вие ни предоставихте, т.е. вие направо ни дадохте графики изработени, които сега ще показваме на нашите зрители. Оттам да правим анализ за това как биха вървели цените от тук нататък според данните, които имаме от световните пазари. Виждам, че първо започваме с слънчогледовото олио. Слънчогледовото олио за сега е на цена, каквато беше и миналата година, около 1125 долара на тон. Това е борсата в Ротердам, която е световния пазар за слънчогледово олио. Имаше през годината на графиката сме дали движението на цената в последните 12 месеца. Имаше периоди, когато то поевтиня до към 850 долара на тон. Сега отново върна цената си около 1125, колкото беше и преди година, юли миналата година. Но за олиото, както и за слънчогледа, би трябвало да се говори малко по-късно, основно през септември, когато започне жътвата, активната жътва за слънчогледа и оттам нататък да се предвиди каква може да бъде цената на слънчогледовото олио. За сега посевите са добри при нас в България. В някои държави съседни има сътруднения вследствие на засушавания, пожари. Не дай си Боже да ни не захване и нас. Така че ако количеството произведена продукция слънчоглед намалее, може да се очаква и повишаване цената на олиото. Но за сега... Сколко? Знаете, че обичам да питам винаги ориентир. Разбирам, някакъв... Много очаква е ли се нещо грандиозно като ръст или по-скоро в рамките на... За момента олиото и слънчогледа са двете стоки, за които спокойно мога да кажа, че няма и не се очаква никаква промяна в цената. Каквато беше миналата година, такава се очаква и сега. Но пак казвам, сега сме средата на юли, а едва през септември ще започне активната жътва на слънчогледа. И тогава ще разберем по-нататък на практика, вече и производството на олио. Така че тук относително картинката е спокойна. Добре, относително, т.е. да имаме едно на ум, че може да има повишаване на цената, но към момента не очаквате нещо, кой знае какво. Така, петрол, сорт бренд, там какво е положението? Сега не знам дали вървим хронологично и логично по графиките, но така ги виждам при мен. Да, за петрола много добре го казахте, защото това е другата борсова стока, типична борсова стока, която бих казал, че за момента задържа нивата си от миналата година, някъде от около 82-83 долара за барел. През годината на графиката се вижда, имаше едни флуктуации, достигна над 95, падна под 75, но това е нормално за
когато разглеждаме едногодишен период движението на цената на петрола, то е много важна стока за зелените култури, защото жътвата и всяка обработка на почвата е свързана с техника, която ползва петролни продукти. И когато цената на петролния пазар на петрола тръгне в една посока, при всички положения се отразява и върху, макар и с малка степен, върху цената на следващия продукт, който се обработва с горива. Добре, и отиваме нататък. Малко по-бързо започвам да ги движа и аз графиките. Движение на цената на царевицата в САЩ, Украина и Франция. Да, царевицата е една от стоките, която доста поевтиня през годината. Юли тази година се отчита едно понижение с около 15-20% на световните пазари. Най-големият производител на царевица в света са Съединените щати. Там се индикира 24% понижение юли тази година спрямо юли миналата година. И това се дължи най-вече на факта, че количеството произведена царевица на планетата Земя, а една трета от царевицата се произвежда на северноамериканския континент, достига вече над 1 милиард 225 милиона тона. Бяхме свикнали около 1 милиард, милиард и 100, сега са 1 милиард 225 милиона тона. Доста по-голямо количество произведена царевица и това влияе на пазарите да върви цената надолу. А дали България ще бъде в този диапазон около 15-20%, не знае. Още е рано да се каже, тъй като и царевицата ще излезе основно... 15-20% имат по-ниска цена, като спадва цената. Прямо миналата година, да. Защото и царевицата ще започне активно да се търгува чак през септември. Тогава и по-активната така и прибирането на реколтата. Виждам аз вече, че септември месец след лятната ваканция ще ви поканим отново, за да видим как тръгват нещата. С удоволствие, но прогнозата на световните борси, така както сме ги дали на графиката, за едно поевтиняване между 15 и 20% при царевицата. Добра новина за потребителите. За всички потребители, да. Друг е въпрос за производителите, да. Движението на цената на хлебната пшеница, стигнахме и до нея. Мисля, че на графиката е Атлантическото крайбрежие, щатите и Франция с двата цвята, да. Тук е най-голямото понижение на цената, тъй като при пшеницата като цяло говоря, тъй като и световното производство тази година, спокойно мога да кажа, ще надмине 290, може да отиде до 795 в момента, ще надмине 800 милиона тона. Такова световно производство на пшеница не сме имали никога. Пшеницата през последните 5 години беше в диапазона от около 750-770 милиона тона, а сега се очаква да е близо 800 милиона тона. И това голямо производство на пшеница в световен мащаб движи цената надолу. Както в Съединените щати, така и във Франция, понижението е около 20%, в щатите е 23% на графиката, която сме представили. Доста по-така чувствително понижение спрямо другите стоки, за които в едногодишен мащаб 20% е много. Наистина много. А най-големите производители на пшеница в света увеличават още повече добивите си. Това са Китай и Индия. Те не ни влияят много на нашия пазар. Но и в Съединените щати, и Русия, и Европа като Европейски съюз също имаме рекордни количества произведена продукция. Така че ще се реализира продукцията, ако говорим за българските производители, но трябва да се внимава на каква цена ще се предложи на пазара. При всички положения не може да се очаква цена, каквато беше преди години, а именно преди кризата в Украина беше на 270, стигна до 300 долара на тон. Сега се очаква цена от около 200-220 долара на тон за пшеницата, което не е добре за зърнопроизводителите, защото всеки производител гледа да получи по-добра цена за своя, разбира се, да, за своя труд. И още малко за хлебната пшеница имаме в България, Русия и Украина. Какво можем да кажем? Това е по-близкия ни пазар, Черноморското крайбрежие, тъй като зърното, пшеница, царевица, слънчоглед основно се транспортира с кораби и затова Черноморския басейн така е актуален за нас, за да се направят сметка българските търговци спрямо търговците от Украина, Русия, а големи производители на пшеница са Румъния и Турция, които също ползват Черно море за износ на своята продукция. Цената е около 217-220 долара на тон в момента. Едно понижение с близо 15% спрямо миналата година, когато цените бяха над 240 долара на тон. Това са картината в момента, просто без емоция, но цените вървят надолу.
това е положението. И последната графика, която сте ни подготвили за движението на цената на маслодаен слънчоглед, Русия, Украина и Франция като доставка. Да, ние започнахме с олиото, завършваме с суровината, да, маслодаен слънчоглед. Може би и за успокоение, че картината е почти същата, каквато беше преди година. Цените на маслодаен слънчоглед за момента са на нивата от преди година. Най-важният пазар за Европа, това е Франция. Там цената е около 510, миналата година беше 511 долара на тон, сега за юли в момента. Колкото до другите пазари, които са по-близо до нас, Украина и Русия, там цените са доста по-ниски, някъде около 400 долара на тон. Така че и при слънчогледа имаме едно спокойствие, така както казах и за олиото. Добре, господин Симов, на финал сме на нашия разговор и ако трябва да го завършим, как бихте го завършили с така финални думи към всички онези, които ни гледат? Дали е в посока на някакъв вид успокоение, че към момента данните от световните пазари не дават индикации за някакви резки покачвания в цените? Или пък нещо друго? Да, точно това може би е първото, което трябва да се каже, че няма резки колебания. Второто е, че трайната тенденция, която се забелязва твърдо, е, че цените са по-ниски от миналата година, а аз ви казах, че в сравнение с предишните 4 години са най-ниски в момента, което не е добре за производителите, но пък е добре за потребителите, за консуматорите и търговците просто трябва да си правят сметка доколко и как да предлагат своята продукция, на какви цени да я предлагат, защото не сме били рядко свидетели, когато през зимата вместо зърното да поскъпва, то поевтинява още повече. Така че всеки търговец да си прави сметка. Благодаря ви много за това гостуване. Васил Симов, главен изпълнителен директор на Софийската стокова борса в студиото на Твоя ден. Останете с програмата ни, уважаеми зрители. Твоя ден продължава, но първо поглеждаме